Здравейте ви, Бокс. Отново съм тук. И открих това място. Вече имам рейс минимап. Не. Не гори. Добре, ще изгори. И това място е 100 прасета, които сега ще ги колема. Има прасе? Няма прасе. What the fuck? Много лагърства, накрая хоризонта. Ладно, ще се. Няма ли си музиката, ако обичаш? Озорница ти по-тихо. И събирам малко дърво, килнах там прасетите и тия работи. Сега трябва да се прибирам, защото ще излязат мобовете. Събрах и малко въглища. Изчайте за малко да си. На видео настройки. Балансирано максимално фокус. Не така. По-добре. И мисля само да направя подобрения по къщата и ще спирам епизода. Ще трябва да качим много други. Вече си направих това. Вече ще качвам епизодите и в YouTube. Така че от YouTube ще си ги прикачвам към VBOX. Това ми е често с нещата. Така. Кожа ще си направя броня. Каквато мога. Маче ще мога. Да. И аз какво направя? И сега почваме обновяването по къщата. Хубавото е, че си инсталирах Race Minimap и вече ще знам къде ми е къщата. Не, ще взема брадата. Сестра ми в момента прави мазна реклама на песни. Ама, како? Аз ви предупредих, така че да сте мислили. Samsung Galaxy латка. И извън епизода ще трябва да събера още дърво. Сега ще изпечая тия пържоли. Тук имам още дърво. Ще направи фермичка. За всяки искаме така.
Така с рейс минимапа не ми цикли толкова. Пак цикли, ама мога да, в смисъл, знам къде се намирам. Не като преди да не мога отлепа. Търсих просто някакви неща за Майнкрафт и изведнъж впаднах на рейс минимапа и реших да си го дръпна. Нямам дърво. Къщата до тук горе да остава и тавана ще трябва да си направя. Даже тавана мисля да е с това дърво. Да, май ще стане готи. Пончо. Не с У. Да. Е така. Зорница, клати цялото легло. То това общо взето е, че почвам survival-а. Редстон уроците днес ще кача един епизод. Всъщност аз днес качих няколко клипа. Единия е от YouTube за такива Майнкрафт пародии. Майки! Кой ми бе книжката? Тихо е! Ама дърницата има книгата с нея, кой ще изяде? Както виждате на рейс минимап се намираме с Ноубая. А за какво са тия точки не знам. Тихо малко! Тихо малко! Това отдавна! Виждам гора. Ботуши. Не знам. Ботуши. Ти си бот. И това беше от мен. Чао!